опита. Даже искаше да го направи. Да, но не беше такъв фал, който да кажем, че съдиите трябваше задължително да отбележат и да отсъдят, извинете. И ето, че Джон Дейвис първо, че вкара първия си кош, страхотна форма, особено тогава беше. Локомотив загуби, страхотна бърза атака и 2 точки за Йоанниски Крилис. Тайма сега дали Киров. Брилянтна работа на Кикрилис. Първо докосна топката при стрелбата на Джонатан Дейвис. След това с страхотен спринт се изстреля и беше първи до коша на Рилски, за да вземе лесните точки. 20-19. Нека чуем пейката на шампионите. Синдикално реши да стреля по такъв начин, без да има изградена комбинация. Кикрилис спира се от средно разстояние с хубава парава. Важни 2 точки за Йоанниски Крилис. Знаем, че неговата... И 5-28. Последни 2 секунди на първото по време. Кикрилис излиза, стреля веднага за 3 без да се бави. И ето това, за което стана преди малко. Влезе ли ти една стрела, особено когато си стрелец, винаги ти да самочувства повече. Кикрилис е топ реализатор на Локомотив до тук. 7 точка, нали така, да. Пряме Майк Едвардс от Кръстан Кръстанов. Бързо нападение в бяло. Кикрилис поднася и тайм-аут за шампионите при 73-62. 5 минути до края почти. Разликата пара на 11. С Рамзи, който не е излизал, има 5 асистенции от първата четвърт. Девърл Рамзи, а тук сигнал за нарушение на Ватанго Донзо при стрелбата на Кикрилис за 3. И Йоанниски Крилис ще стреля 3 пъти от линията. И той пропуска. Това с изпълнението на наказателните удари не е кой знае колко добро за домакините. 1000 пъти извинявайте за тези домакини, просто ми излиза това, не е вярно. 4 от 8, 5 от 9 са вече те от линията. Кикрилис, един от многото играчи с минало в Академик. И той, и Кръстан Кръстанов, и Томислав Минков, и Кръстомир Михов. Шарп е вече с 10 точки. Кикрилис за 3. Закъсня малко Асен Великов. И Йоанниски Крилис се възползва от тази ситуация. Много важна